Остров Ланкави би се харесал на всеки, който обича островната атмосфера, плажната атмосфера, палмите, бистрата вода, хубавите пясъци. Наистина добро място. Приличаше ми на Пукет в Тайланд. Подобно. Място с подобно усещане. Решихме да направим екскурзия, така наречената разходка с лодка. Те са популярни, този тип трипчета. Може би половин ден отне цялото мероприятие. Резервира се предварително. Една разходка по мангровите ръкави на тамошната река. С бързи лодки е самата екскурзия. Заведаха ни на едно място, където се събират типичните или така наречените емблематични кафеви орли за този остров. Там ги хранят най-вероятно, захранват ги и те се събират на това място. Спират лодките, за да могат туристите да се направят снимки. Приятно трипче. Доста маймунки живеят в тези мангрови гори. Явно това е техния дом, специално на този остров. Те бяха навсякъде. Виждахме ги по поречието. Свикнали са с туристите, изобщо не им правеше впечатление, не се плашеха. Аз за първи път видях и маймуна, която плува. Всъщност не съм знаела, че маймуните плуват. Това ми направи впечатление. Беше интересно да го видя на живо. Както винаги, гайдовите на тези трипчета са доста атрактивни хора. Те умеят да забавляват туристите, да показват разни атракции. Искам да ви кажа, че малайзийците, говорещи английски, доста трудно понякога им се разбира, понеже те говорят с акцент. Но това е характерно за всички азиатци. Имат си характерен акцент и понякога може да е предизвикателство да разбереш какво говорят. Много красив парк имаше на остров Ланкави. Отново бях впечатлена от начина, по който поддържат парковете си. Значи за любители на фотографии, които обичат растително залези, това място е прекрасно за фотография, за правене на снимки. Много красиви цветове. Съчетание между парк, вода, залез. Красиво място е Ланкави. Бях впечатлена.